На 69 години помориецът Яни Куков вече е световен шампион по плуване в ледени води. Едва преди месеци в италианския град Молвено Яни завоюва златен и сребърен медал и постигна световен рекорд на 50 метра гръб при температура на водата само градус. За първи път са ме потопили в водите на Черно море на 8-месечна възраст. На 3 години ме научиха да плувам с поморийския метод подаване на пръстче и ако стигне до пръстчето, можеш да плуваш. Оказва се, че силата на Яни е във водната топка. Състезава се активно повече от 20 години. Бях там национален състезател, имам титли, но се случи така, че имаше една голяма пауза от над 25 години, в която не се занимавах с нищо. Бях се отдал на бизнес и най-важното, за съжаление, и на този светски живот, човек да пие, да пуши и да се забавлява. И някъде около 2019 година бях около 130 кг вече, с влошено здраве. И така се случи, че когато дойде ковида, аз се поизплаших и казаха ми точно тези тип хора, първи си отиват. Така през 2020 година, след дълго прекъсване, Яни се връща към водните спортове. В продължение на около година и нещо отслабнах с 30 кг. Мотивираме всъщност желанието да бъда здрав и да не тежа на другите. Мускулите имат памет. Моите мускули си спомниха за тая памет. Когато започнах да плувам и ставах все по-добър и по-добър, изведнъж се оказа, че ще участвам в състезания. Още първата година станах държавен шампион. Разбира се, участвах на много турнири. Постепенно дойдоха и международните състезания. Яни става европейски шампион по водно спасяване през 2023 в Белгия. Заема 6-то място на световното първенство по водно спасяване. Година по-късно в Австралия. А след това в ледените води на Молвено той взима златото. Близките му не са съгласни да участва, защото се тревожат за здравето му, но Яни надделява. Отидах на двама известни кардиолози, направих си пълни изследвания. Сигурно на президента правят такива изследвания. Плувах в присъствието на семейството в ледени води. Няколко пъти те се успокоиха. На световното първенство по плуване сега, което беше в Молвено, Италия, имаше 45 държави, 750 човека. Всички тези хора бяха дошли, за да станат първи. И най-важното, което го направих заради внуците. Имам двама внуци, Калоян и Матей. Цялото семейство сме спортни личности. Жена ми е бивша парашутистка, дъщеря ми е каратистка, сина ми е ММА. Не признавам нищо друго, освен мотивацията на живота. Такъв човек, като мен, като нас, възрастните, има два варианта. Единият е да тежи на социалната система и на здравната система, а другото е просто да живее здрав живот и да бъде в помощ на по-младите. Казват стар човек. Само че отиваме в английски език. Стар какво е? Звезда. От една страна можем да сме стари, но от друга страна буквално сме звезди.